Малко странно, един от най-високите се озова на фланга, но намери точно Васил Панайотов. Ще има ли удар? Атанасиев с акробатично изпълнение, Мазирсула, шанс за Черно море! Топката е във вратата! 1-0 за моряците! Даниел Димов открива резултата в 39-та минута! Ето за това Даниел Димов е на терена. Ето за това той е с капитанската лента. И за това Даниел Димов е незаменим в състава на Илиян Илиев. Знае как Дани Димов да нажежи обстановката. Не само с попадението във вратата на противника, а и с начина, по който отпразнува този гол. Разбира се, ситуацията ще се прегледа. Жълт картон за Динко Хоркаш междувременно, тъй като от лагера на Локомотив Пловдив може би искат дали засада или нарушение за опасна игра след ножичния удар на Атанас Илиев.